3-4 часа на око. Хората от камъни. Защото някак си иска очигледна, пак си стигне до края с много болки. Ръста ме боли, ръка ме боли, ръката ме болят. И това ще е докорен. Трябва да минем цялата карта. Планинарски травъл влог. Здравейте, приятели! Започваме новата седмица с подготовка за един много тежък преход, който ни предстои. От предишната ми работа има традиция да ходят на тимбилдинг всяка година в планината високо и да катерят супер много върхове, да минават супер много километри. Аз по принцип не съм планинар, но покрай тях се запалих и тъй като останахме в добри отношения след като напуснах работата ми, ме поканиха и тази година да отида с тях. Така че нямам търпение, защото знам, че ще бъде епично. Ще ви взема с мен тази година, защото предишните години не съм снимал изобщо влогове. А сега отиваме до Декатлон, за да си взема екипировката, която си поръчах, защото миналата година бях с екипировка на различни хора, които ми я дадоха просто назаем. А сега вече ще си взема изцяло моя екипировка и съм доста развълнуван. Спомням си, че миналата година минахме 65 км за целия преход, което беше доста голямо постижение за мен, тъй като, както ви казах, изобщо не съм планинар. Ще видим какво ще бъде тази година и дали ще бъде пак толкова напечено и напрегнато. Да вървим. Взехме този огромен пакет с неща и също така взех гелчета, които ще ми помогнат с енергията и изкачването на планината. Тъкмо се прибрах и всичко, което ще ми трябва за планината е в тази кутия, така че нека да го отваряме. Между другото, това не е спонсорирано видео от Декатлон, да не си мислите нещо, просто искам да споделя моето преживяване с вас максимално, защото наистина до сега не съм си взимал екипировка и да видим кое става, кое не става. Първото нещо, което взех, това е 38 литрова раница. Следващото нещо е този спален чувал, който издържа на комфортна температура до 5 градуса. На прехода, който отиваме, най-вероятно ще бъде доста по-топло, но съм взел такъв, който издържа и на по-минусови температури, защото с този може да си спокойно и на минус 5 градуса. И идеята му е точно, ако ходи на по-дълги преходи, по-тежки, по-зимни, да мога да го използвам. Взел съм си и дъждобран. Този дъждобран е и за мен, и за раницата ми, ако случайно завали, надяваме се да не се случи. Малък, компактен изглежда сега, но съм сигурен, че след като го отворя, никога повече няма го сгъна по този начин, така че може би ще бъде по-обемист в бъдеще. Ето един челник, който съм си взел, който мисля, че ще ми свърши перфектна работа и сега трябва да го включа да се зарежда. Това нещо ще ми помогне да не се налага да си вадя водата от раницата през цялото време, когато ми се пие, а просто да си пие спокойно през ето този дълъг маркуч. Това е 3 литра вода, която ще си взема. Също така ми се взема и една бутилка с литър и половина. И последно, но може би почти най-важното от всички тези неща е ето този изолант, който се слага под палния чувал и идеята му е да те топли малко повече, да изолира земята и също така може да се каже, че е мекичък за спане, така че ще го видим как е. Общата стойност на всичките тези неща беше около 430 лева и мисля, че това е най-оптималното, което може да си вземеш за, така да кажем, средно професионална екипировка. До момента, това, което виждам, качествени. Ще видим как ще се представят в планината, защото там вече е друго. Багажите стегнат и сме готови да потегляме. Къде попаднах отново? Отново сме в Бояна. Позеленяла е повече от предишния път, когато бяхме тук. Сега ще се качим горе в офиса, защото там ни е началното място за тръгване. Ето и моята огромна раница, която всъщност е доста малко спрямо раниците на други хора. Слушай! Какво ти искаш? Качихме се на лифта, приятели, и заминаваме. В момента сме на 1400 метра. Предстои да се качим определено още доста. 20 човека сме компанията и заминаваме нагоре. Дори още не сме стигнали до гледките и вече знам, че ще бъде брутално. След като се качваме с лифт, със сигурност ще бъде и забавно, защото вече минаваме според мен 2000 метра. Ами до тук беше лифта, от тук нататък сме пеша. Има още един лифт! Да. Имаме още малко изкачване нагоре. 4 часа е целият маршрут, ако трябва да се взима без лифт. Като гледам лицата на хората и просто ми става ясно, че нагоре ще бъде тегаво, защото всички са ни такива сгушени, начумерени. Те дори не са минали по прехода, който на нас ни предстои. Вече нямам дори търпение, искам да се захвана с това приключение.
Сега вече съм почти сигурен, че това е последния лифт. Вече сме сравнително доста по-нависоко. И нека приключението започне сега. Георги, какво ме снимаш? И аз мога така. 5 метра по-късно. Ние сме на езерото да разпъваме ли? Имаш и за да те влизат. Екстра. 6 часа to go, let's go! Ой, слушай, 8 сега. После ако му дариш така, ще бъде висен. Още 6 часа и ще сме горе. След което оттевно. Защо не натевно? Ето тук голямото качване, защото това е примерно 2000. Тук е 2600 премката. Портата между двата върха. Как там ще качваме? Натевно трябва да спиме. Утре тръгваме и имаме някакъв вариант. Вариант 2, чувстваме се супер и искаме да спиме на Моратово езеро на втората вечер. След това на другия ден бързо стигнем до Вихрен, да качим Вихрен, да се пуснем отзад до Бъндерица. Сложен маршрут, но ще качим Вихрен. Или опция 2, Тевно езеро. Фащаме да слон Спано поле, тук е много приятен маршрут, красив. От всяка ще ограден с половина, но е равно и меко. Спано поле и продължаваме Синаница. И на следващия ден се връщаме, качваме тук това. Оп! И на Вихрен и Бъндерица ни взима автобус. Вихрен до връх, Вихрен е 3-4 часа. На око. Не, бе. Да. Забравихме колонката. Това е много тъпо. Ама никой друг няма колонка. И ти нямаш. Никой не е взел, да. Как си пуснем Франц Ланг? Да. Поне един от двамата ги има колонка. God damn it's nice. Така сме в партията. Млади, но верни на партията. Ние не сме готови за това нещо. И ти дойде, усмихнат, енергичен и всички гласуваха за дългия маршрут. Mind game. Аура! Колеги, моля ви да внимавате по стръмните сипеи, защото ако някой си иска очиглезена, пак ще стигне до края, но с много болки. Тук е all condition gear. Не забуди си го да го. Да, бе? Аз и тия ще ги ползвам след това. Трябва да минем сипия точно срещу нас по средата, така ли? Така ми се струва там. Което е не повече от 20 до 30 минути. Не съм. Или не? Не, май е било. За първ път ли беше? Единствено много голямо желание може да дойде най-добре. Алеко с подводните камъни. Оп. Първи ден. Вече горе-долу 1 час, още 5 и ще стигнем на първата ни дестинация. Може да каже, че Виктор не те пуска. Знам, а... Да се върнем тук на езерото и да къмпингуваме. Айде, само кажете сега, всеки да чуем. Бързо. Вижте, очилата са ми паднали някъде там. И това ще е до края. Втората ми ябълка падна. Копче, да веба във водачите. Да върви по маркировката. Измислена пътека. Там е. И затова не завиваш. Просто в гората от камъни. Пращам гей антилопа догоре до ръба да види какво има. 4.
Добре, мислехме, че няма да може да продължим и трябваше да се върнем обратно на езерото да спим там. Но в крайна сметка решихме да направим най-доброто решение и да разделим групата на две. Едните ще минат отдолу по малко по-лекия път, ще заобиколят всичките тези камъни и ще се озоват от другата страна. Докато ние решихме да цепим директно през камъните, защото сме пълни катили и не ни стига предизвикателството. Твърде много боровинки! Не бе, вика, има там са наредили, са вика такова камъчета. Камъчета. Викаме там много маркировки. Всяка година става... 10 човека и може да се върне, бе. Всяка година става все по-добре и по-добре, защото миналата година се ориентирахме по краешки лайна, сега сме на боровинки. В смисъл, изкачваме се прогресивно. Ето ни първите двама и още 18 човека назад. Малко по малко стигаме върха. 16. Някой сме загубили по пътя. Мега як е този път. Не е възможно, защото вие бяхте там, ние изкачахме нагоре. О, вау! Скандално е. Това място изглежда много добре. Тук няма леща. Ма няма леща. Топ 3 катерачи нагоре. Търсим пътя до върха. Не снимах този, Георги. Аз не мога да се показвам така. Е, това трябва да го качим. Може би след това ще бъде нашата локация. Езерото, на което ще бикуваме. Но може и изобщо да не е така. И реално да има още един връх след това. Проблема е, че почва да става тъмно. Наистина ще бъде доста голям мрак. За щастие си носим челници и би трябвало всичко да е точно, след като следваме и маркировката. Изкачването на... Стигнахме върха и виждаме езерото. Пускаме билото, пълно е с камъни и най-вече нищо не се вижда. Буквално нищо не се вижда. Ей, там долу ни е първият човек. Аз съм втори. И току-що за малко да не стигна от най-долу. Доста е стръмно. Еп. Това на камерата не се личи, но е страшно стръмно. Ето нагоре как изглеждаше пътеката. Приятели, стигнахме най-накрая хижата. Тук ще си направим някъде заслон. Остават още около 15 човека, които се спускат по нината и се виждат в далечината. Тук е малко по-студено, разбира се, затова се облякохме. И сега ще намерим къде да направим лагера, защото всички сме умрели от глад и просто ги чакаме да се съберем, за да ядем заедно. Словахме лагера. 2 палатки мисля, че само имаме, да. Ето 2 палатки. Окей. Значи 3. Всички останали са спални чували, бивита. Втори живот ли живее? Преживяхме на първата нощ. Доста духаше през нощта, беше трудно да се спи, няма да ви лъжа, но пък бяхме толкова изморени, че просто си легнахме и изключихме, тотално заспахме. Сесто си на тезата, която се сформира по теб. Мъсната се движи на разлитих обърне. Крис дойде да види откъде сме минали. Правилно ли е пътя, не е ли? Бобче, макле! Аз по червена маркировка не мога да върна. Само че... Религията не може, религията не ми позволява, да. Хващаме зелена маркировка, като вървиме към заслон спано поле. That's like half the country, man. Изглежда повече. Ако трябва да минем цялата карта, тук сме и да се върнем обратно. Тук сме. Име на спано поле или на синаница, на другия ден шуп. А сега къде сме? Е, тук сме, бе. Обаче, видите, от тук. Това не ми прилича на е такова зелено. Да bullshit course. В крайна сметка цялото това нещо е без значение, защото ще си тръгнем по маршрута. Само да кажа, че не е бил на всички сървайвери. По-лекичко.
Както казах, сме готови да покорим нови върхове, така че продължаваме. Брутална гледка. Вижте облаците колко бързо се виждат. Велика, следващия път ще гласувам на тази анкета специално за да гласувам за тебе. Целият този път трябва да го минем. Още едно езеро. Това ще е лесно вкъщи пред телевизора, не така? Кой е? Ще разгърна на диванчето, тематичето мадуто, побоксерки, едното мадо вънка, една кола без захар, шампъстък. Бърз въглехидрат. Много изгорял. Лицето ти. Така е? Искаш ли слънцезащита? Може би и аз съм изгорял. Радвам се. Това е категория мим с Spider-Man. Много як бекграунд. Лекшко сме объркали маршрута. Хубавото е, че сме първи. И сега казахме на вторите, така че те да не го объркат. Ръста ме боли, гърба ме боли, краката ме болят. Сега са най-малко им проблем. Трябва да имаме доста малко до хижата, на която ще седнем отново да си починем малко. Следваме маркировката и се надяваме съвсем скоро да излезе, защото групата е доста уморена. Никой не се е отказал и продължават всички да катерят нагоре, като абсолютни катили. Така че докато не видим нашето място за отдих, няма да спрем. Тук ще изчакаме другата част от групата и от тук нататък ще решим по кой маршрут ще поемем. Тук изглежда добре. Почивка. След едночасова почивка потегляме и до следващата ден точка имаме 4 часа да вървим. Вече ще се качим отново на 2500 метра. Там ще пренощуваме. Сърбят го рогата. Хижа вихрен. Ече! Прия! Прия! Ечка! Аз няма да тръгна, Тони. Да! Риче! Риче! Имаме още 3 часа ходене. Лицата на хората изглеждат все по-изпити. Но точно това е идеята на Survival Weekend. Така че продължаваме напред. Ето и нашата маркировка. Я виж каква яка скала, разцепена. Коритото. Продължаваме. Водопад между скалите. И ето това там е нашата група. Продължаваме.
Тази година теренът със сигурност е по-лек от миналата година, въпреки че някои хора казват, че тази година е по-тежко от миналата година, заради някои по-стръмни участъци. Всички вървим бавно, малко по малко, един след друг и ще стигнем до крайната ни точка. Нещо, което се радвам, е, че по принцип не съм човек планинар. Даже да не казвам, че това ми е втора, трета, четвърта максимално планина в живота и със сигурност никога не съм правил толкова дълги преходи. Това ми е втория такъв преход. Миналата година беше първия. Това е лично постижение за мен. Напред. Може ли само тези приятелчета да не ми скочат? Сега ще бъде ли атакуван от някой от тези бикове, крави? И ще си продължа напред. Те ме гледат, аз ги гледам. Спокойно, приятели. Няма да ви ядеме днеска. Вече наистина почва да се вижда разликата в първи и последния. Затова гледам да вървя малко по-бавно, да не изостава толкова много цялата група и аз да не съм прекалено много напред. Понеже ми падна батерията на станцията, сега я зареждам, но си имаме още един час ходене. Терена става все по-каменист. Продължаваме напред. Спряхме малко да изчакаме групата. Сложихме и дъждобрани, започна леко да капе и целта ни е да изпреварим дъжда, а не да ни свари неподготвени. Господин Мартин, всичко е помет и маргарин. Може да видите и дъга. Ирен. Take me back to LA. Много подходяща песен, да. Не съм сигурен, че някой я пее вече. Take me back to LA. Аз не идвам от там. Тони е real G always. Намерихме къде ще оставим бейскемпа. Има малко вдълбнатина в земята. Ще подредим палатките отзад, за да спрем максимално количество от преминаващия вятър. Тук има две скали, които по принцип биха ни били полезни, ако застанем точно тук. Какво търсиш в момента? Търся нещо много важно, което се нарича лайносъбирачка. Търся плосък камък, с който да премахна плоското кравешко лайно от центъра на нашия пикник. Тоест трябва да го изринем. Те между другото в момента правят нещо такова. Просто да го качиме с една звезда нагоре. В момента сме минус 20 звезди на комфорт. Гониме минус 15 звезди на комфорт. Много добре спах тая нощ, човек. Нямам ти не знаеш, че Крис леко може да свири като нормално. То легит да свири, те просто... Всички тази нощ спахме много по-добре от вчера, заради заслона, който успяхме да намерим и да пригодим за нашите нужди. Продължаваме последен ден и се надяваме да стигнем до нашата дестинация. Днес спускаме планината. Вървим си през гората. Еха, каква гледа се откри тука. Чакайте си прииска да скочи. Здравейте! Прекрасна гледка.
Малки шибани камъчета. Когато слезем и от това, хубаво е пелашка. То обаче като го слезем това доста намаляваме метрите и ако решим да качваме вихрен, ще си е едни стабилни 900 метра денивелация нагоре. Ама ще си без чанта. И това е така. То по-скоро тук въпросът е, това, което с Тони си говорихме по-рано, е, че ако само 5 човека искаме да го качиме, а цялата друга група просто ни чакат на автобуса, да, ще е малко кофти, защото ние ще затрием примерно 4 часа да го качим и пуснем и те ще трябва да висят на автобуса. Така че... От друга страна, ако тръгнем да окачваме цялата група, ще отнеме 11 часа. Да. Ето къде се намираме в момента, в едно магическо местенце. И като погледнем нагоре, ето там в далечината, се вижда само част от вихрата. Преценим дали групата има възможност да го качи. Е много яко да го качим, защото така и така сме близо от него. Но ако групата не може да го качи, просто ще приберем тъжни, че не сме го покорили този връх, който е вторият най-висок връх в България. 2914 метра. Мусала е 2925. Стигнахме и до следващата хижа. От тук нататък предстои да решим дали ще продължим с автобуса надолу, след като изчакаме оставащата част от групата, или като едни абсолютни катили ще се опитаме да качим връх Вихрен. Ето ни, пристигнахме. Значи това може да е единственото ни препятствие пред това да качим върха. Значи в крайна сметка кюфтетата си оказаха влияние и няма да качим Вихрен този път. Аз отгоре слизам, не знам за тебе. Определено бих се върнал само за да кача този връх. Георги, какво? ние се разбрахме с Крис, ще видим да те викаме. Къде да ме викате? Ще качваме върха, просто не днес. Окей. Добре. Ето, значи и това ще бъде заснето. Правим последна разходка и последно спускане преди да ни вземе автобуса. Имаме може би около 40 минути чил разходчица и останахме само 5 човека. Другите директно автобус ще ги вземе от мястото ни за почивка. Почивка ли беше всъщност да излезем толкова много кюфтета, не знам, но беше вкусно, така че нямам проблеми с това. И какво викаш, от секта сме? Важно е. Иван ще ми провали братле така. Аз като лъжа, ти мажеш. Това е основата на партията. Спойка. В крайна сметка всичко ни доведе обратно до асфалта. И сега ще кажат, тази широчина, 6 см асфалт, тази отсечка тук до долу до завоя, 93 000 лева на най-долния завой. Опа! По документи 3 милиона. С остатъка на парите строиш една вила в края на пътя. Да, и никога не ходиш там обаче. Когато да си я построил, затваряш я, заземяваш я и никога не стъпваш там. Обаче, ми кажеш, аз на вилата! Решихме, че ще се качим ето там горе, до Байкушевата мура. Това лесно направено мостче, няма като вчера да катерим скали. Цивилизована работа. Краката ми чак не са свикнали с модерния асфалт и стълбите, които цивилизацията ни предлага. Просто търся скалите да стъпя върху тях и не ги намирам някакси по-аеродинамично и всичко. Даже усещам, че забързвам. Това правят 3 дни в планината. За това дръвче става въпрос. Вели, би ли разказал историята, която каза току-що? Вели, без договор нищо не казвам. Чувствах се от тези научните работници. Им се налага едно и също нещо да говорят всеки ден. Информация, просто трябва да повторя. Тия средла тук пробиха от няколко страни ствола и така прецениха колко пръстена има и на колко години е всъщност. Те мислиха, че е на 800 или нещо, по-малко на 600 или нещо. Оператор ли питаш? Да, оператор, който преди малко го каза като твърд факт. А то всъщност ето го долу. О, вау! Oh my gosh, there is a branch in the forest! Oh no! Look at that! Клон насред гората! Не знам какво да правим! Ой, бе! Мечок! Това ни е базов лагер, ако удриме върха от тук. Чай са, тръгнали сме от Безбок Да. и сме стигнали тука. Да. Вау! В смисъл, не сме го пресекли така, направили сме нещо от този сорт. Не, така сме правили.
Окей, стана по-дълго. Вау! Стана много по-дълго, окей. Добре, повървяли сме си последните няколко дни. Това беше. Минахме го този преход. Време да се върнем към цивилизацията. Много яко преживяване беше това. Изкефих се на макс, честно казано. Спрямо миналата година беше по-лек прехода, но беше с по-стръмни участъци на моменти и със сигурност компанията естествено направи прехода да бъде много забавен дори в по-трудните участъци. Също така имаше много хубави гледки, така че 10 от 10 давам на този survival и нямам търпение за следващия. Първите 3 на върха и последните 3 на заслона. Той оставихте кучето. Я знае. Ами върнахме се там, откъдето започна всичко. Обратно в София съм и след една дълга баня мога да ви кажа, че се чувствам прекрасно вече. Всъщност се чувствах прекрасно и през цялото време, докато бяхме на Survival, защото това преживяване тази година беше много по-приятно от миналата, защото се бях подготвил ментално за нещо много по-изтощаващо и се оказа, че имаме един прекрасен терен с уникални гледки и разбира се в компанията на хората, с които бяхме, нямаше как да не си изкараме добре. Това го казвам само, защото знам, че ще гледат този влог. Но да, не ми липсва, честно да ви кажа, комфортът на нормалният живот, защото просто бяхме там за 3 дни, но ако бяхме за малко повече от 3 дни, мисля, че щяха да почнат да се усещат определено нуждите, които имаме в ежедневието си. Това беше един прекрасен уикенд, Survival Weekend и нямам търпение за следващия. Ще се видим скоро. Оцелях Survival Weekend 2025.